как гледахте на това, че убиха свещеник във Франция? Знаете ли, направим впечатление, въпреки доста прями си изказ негово превъзходителство Дюкабан, нито веднъж не употреби думата ислямски тероризъм. Аз не разбирам кое толкова много ни притеснява. Да кажем, че този свещеник е бил убит с викове Аллах Акбар. Че другаде терористите се самовзривяват с викове Аллах Акбар. Не разбирам какво толкова много ни притеснява. Искам да ви кажа, че ако ислямският тероризъм убива, политическата коректност му помага. Въпросът е, че няма само ислямски тероризъм. Да, но това имаше католически в Ирландия и на други места. Сигурно, да, така е. Но това, което в момента... Протестантски също. Да, това, което наблюдаваме в момента, виждате, че далеч не е от сега. Защото ако се върне назад в историята, духа, който идва оттам винаги бил безпокоителен, винаги е бил завладяващ. Въпросът е, че когато терористи убиват свещеник, това не е ли покана да станем като тях? По принцип, насилието, когато е целенасочено, а в случая, когато е верски мотивирано, винаги това е покана, това е желанието на престъпника, желанието на терориста да впръска вируса на насилието и в тези, които са от другата страна. Това е много опасно. Това, което не трябва да бъде допускано. В никакъв случай. А не го ли допускаме, ако хвърляме петното на тероризма върху цяла една религия? Това е много важно да се направи разграничението, господин Василев. В България, слава Богу, аз имам и в момента, знам, че ме гледат, че не гледат в момента български мюсюлмани, които са мои приятели, които аз дълбоко уважавам. Трябва да разграничим, да направим разлика между религията, тогава, когато тя е следване на обредите и ритуалите на предците, тогава, когато се изразява в спазването на традиция и тогава, когато е, ако мога така да се изразя, корано-базирана вяра. Защото, знаете ли, аз имам приятели християни в целия Близък изток, в Йордания, в Саудитска Арабия, колкото е странно да има, почти навсякъде. Може би в Афганистан. Все по-малко, за съжаление. Може би навсякъде все още има, но може би в Афганистан, като че ли ако изобщо има съединици, но има една невидима християнска църква, някъде по-видима, в Йордания, например, може по-свободно да се, чисто номинално да се говори. Знаете ли какво ми казват те? Всички те до един, включително Али, който е бил посветен мюсюлманин преди да потъне в тая бездна на злото и да се превърне в инструмент на злото, както самия той казва. Всички те ми казват следното. От различни места се чува, ние сме истинските мюсюлмани, казват в Саудитска Арабия, ние сме истинските мюсюлмани, казват в Иран, в Ирак, в Сирия, в Турция. Ислямска държава казва същото. И всичките мои приятели, някои от които са бивши мюсюлмани, прекрасно познават Корана, всички те, казват, знаеш ли, тези, които казват истината, са ислямска държава. Единствено те буквално прилагат Корана.